При първото участие зад граница Добруджа разчиташе на Станислава Сарандева и Здравко Желев. Те се представиха отлично на ежегодния международен турнир Свети Никола в Ниш, Сърбия, в конкуренция от над 40 клуба от България, Македония, Албания, Хърватска, Босна и Херцеговина и домакините. При момичетата до 12 години Станислава Сарандева спечели два златни медала. Тя бе най-бърза на 50 и 100 метра свободен стил. 50 метра тя преплува за 29 секунди и 23 стотни и така подобри националния рекорд на България. Здравко Желев спечели бронзов медал на 50 метра гъб при момчетата до 12 години. И двамата заслужиха участие на големите финали за 10-те най-добри в съответната дисциплина, където се представиха много добре в конкуренцията на по-големи от тях юноши и девойки и дори мъже и жени.